Дневен хороскоп за 2 ноември. Ще наблюдаваме голяма разлика между първата и втората част на деня. До 17 часа Луната ще бъде в знака Риби и това внася една допълнителна емоционалност, допълнителна чувствителност, известна пасивност също така. Може да нямаме достатъчно мотивация да полагаме много усилия или да правим нещо, което изисква много физическа активност и енергия. Тази част от деня е по-подходяща за почивка, за някакъв вид релаксация, за нещо леко, приятно. И също така в тази част от деня ще се усети повече взаимодействието между Луната, Сатурн и Нептун, които също се намират в Риби в момента. И това е един аспект, който може да внесе известно объркване. От една страна може да сме доста мечтателни, може да имаме някакви интересни идеи или желания и същевременно част от нас може да има и съмнение, и нежелание да рискува, нежелание да полагаме много усилия. Така че трябва да намерим някакъв баланс между тези толкова различни динамики, които едновременно ни въздействат. А след 17 часа Луната преминава в знака Овен и това винаги внася един скок в енергията. Особено в физически план може да усетите, че имате повече желание да направите нещо, да изразите себе си. Например, за някакви физически, спортни активности също е чудесно време. И също ще усетим тригон, хармоничен аспект между Луната и Меркурий след 17 часа. Този аспект е чудесен за комуникация, за това да излезете навън, да се социализирате или да си набавите информация по някакъв друг начин. Чрез книги, чрез филми и да се фокусирате върху някакъв вид умствена дейност. Т.е. може да има нови идеи и тъй като елемента огън е силно застъпен, то сега е времето да се потопите в тях, да ги изразите, да ги споделите активно. Тоест не просто да мечтаем или да обмисляме нещо, а да проявим тази енергия, т.е. да направим някакви стъпки, свързани с тези идеи или най-малкото да споделим с някой друг. Това би било най-подходящо да се направи в вечерната част от деня.